اسم فرزاد ذوالقدری، اسم اوت ایران. На 28 години съм и моят спорт е таекуондо. Избрах да се занимавам с таекуондо, защото идвам от спортно семейство и по-точно от таекуондо фамилия. В продължение на 20 години баща ми беше старши треньор на иранския национален отбор. Освен това, имам двама брати и една сестра. Всички те са състезатели в този боен спорт. Именно заради това избрах таекуондото. Баща ми никога не ме е притискал да започна да тренирам и да се състезавам точно в този спорт, но аз харесах и избрах таекуондото, защото според мен това е най-добрият боен спорт. Баща ми е бил на Олимпийски игри 6 пъти и има златен медал и две бронзови отличия. Освен това, има и няколко първи и втори места на световни първенства. Избрах да практикувам таекуондо, защото е боен спорт, но освен това ме научи как точно да контролирам живота си и всичко около мен. Първата победа постигнах още в дебютния си турнир. Бях 6-7 годишен. Имаше състезание в моя град, столицата Техеран, и спечелих златния медал. Помня и първото си отличие за националния отбор на Иран. Сребърен медал на турнир в Бахрейн. А след това завоювах златото от откритото първенство на Корея. В продължение на 27 години живях в Иран. Много харесвам родината си, обичам я. Местните хора са много мили и гостоприемни. В държавата има 32-33 града. Ако пътувате до Иран, може да посетите 25 чудесни места за почивка. В страната има 4 сезона наведнъж. Това е перфектно и невероятно. Например, ако в момента в Техеран е зима, то в градовете, които са южно от столицата, е лято. Обичам Иран и винаги ще изпитвам голямо уважение към хората там. Напуснах родината си, защото искам да изпълня целите и мечтите си. Дойдох в България, защото смятам, че тук ще имам повече шансове и възможности да го сторя. Не съм си тръгнал от Иран по политически причини. Никога, абсолютно никога, не съм имал подобни проблеми. Искам да изкажа голяма и искрена благодарност към министъра на спорта Красен Кралев и президента на Българската федерация по таекуондо, господин Слави Бинев. Те ми помогнаха да дойда в България и да се състезавам за страната. Наистина, те се погрижиха много и направиха възможно най-доброто за мен. Всичко се случи много бързо. Господата Кралев и Бинев положиха много усилия и оказаха голямо съдействие на мен и съпругата ми, за да бъдем заедно тук с нея. Обиколил съм много държави, както по състезания, така и по време на почивки. Избрах България, защото хората тук са като тези в Иран. Гостоприемни и мили. Избрах страната и заради още нещо. Слави Бинев. Той е много разумен и голям професионалист. Всички състезатели по таекуондо получаваме голяма помощ от него. Той е много добър човек. Дойде при мен и всичко, което е обещал, го е изпълнил. Неговото мислене е много професионално. Наистина го усещам със сърцето си. Сигурен съм, че с негова помощ ние ще спечелим много медали за България в таекуондото. We have many support from him for taekwondo. България и Иран имат много допирни точки. Първото, без съмнение, е вкусната храна. Кухнята и в двете държави наистина е една и съща. Много харесвам вашите ястия. Особено много обичам кашкавал. Хората също много си приличат. Откакто съм тук, всички българи ме приемат отлично. Когато някой разбере, че идвам от друга страна, но искам да се бия за България, хората ми дават допълнителна енергия и стимул. За това искам много да благодаря на всички, които ме приеха добре. Със сигурност, тук се чувствам като у дома си. Знам за вашите успехи във вдигането на тежести, борбата. В Иран също сме много силни в тези два спорта. Преди 10-20 години треньор на националния отбор във вдигането на тежести беше българин. Мисля, че името му беше господин Иванов.
В Иран има и силен волейбол, подобно на тук. В таеквондото имате много таланти, но трябва да се работи повече и да тренират. В България всички трябва да се обедините и да гледате и работите за една цел, като истинско семейство. Аз съм сигурен, че ако се тренира още повече, в бъдеще ще се чува повече за успехите на страната в таеквондото. Преди около 2 години ми минаваха мисли да спра с таеквондото, защото в Иран има много, много професионални спортисти. Около 1 милион таеквондисти само. Ако имаш някакъв проблем или си контузен, федерацията не се интересува от теб, защото имат поне още един шампион или още един талантлив състезател. И заради това преди 2 години за малко да се откажа, но аз никога не се предавам. Продължих с тренировките, защото имах мечти и цели, които исках да осъществя. Дойдох в България с един единствен стремеж – да участвам на Олимпийски игри и да спечеля медал. Така че да, обмислил съм го, но целите и мечтите, които гоня, ме задължава да не се предам, а да продължа напред. За мен спортът и специално таеквондото е целият ми живот. Ако сега съм тук и съм професионален спортист, то всичко това е заради таеквондото. Спортът ме научи как в утрешния ден да живея по-добре и да контролирам живота си. Спортът за мен е всичко. В семейството ми всички са спортисти. Съпругата ми също. Тя е пловкиня. Моите съотборници са най-добрите ми приятели тук. С тях тренираме всеки ден и може да се каже, че живеем заедно. Тук съм от 9 месеца и с повечето сме като истински братя. Връзката ми с съотборниците винаги е била страхотна. Имам само един проблем в България. Времето. В Техеран никога няма да усетите студ. Температурите не падат под нулата. Никога. В най-лошия случай е 1-2 градуса. Но тук в някои периоди става минус 8, минус 9, минус 10 градуса. Та единственото нещо, което не харесвам тук е времето, но всичко останало е чудесно и наистина перфектно. Имате красива природа, хубави градове. Не мога обаче да разбера как хората живеят и работят нормално при минус 10 градуса. Вижда ми се трудничко. Един от големите ми успехи е, че бях капитан на младежкия национален отбор на Иран. Печелил съм бронзов медал от азиатското първенство, сребро от универсиада и второ място от световното първенство през 2015 година. Надявам се да се класирам за Олимпийските игри и да представлявам България. Това е и най-голямата ми цел, а след това да взема и медал от игрите. Аз не дойдох тук само да се състезавам, а защото имам много опит, придобит от треньорите ми в Иран и искам да го предам тук. Мисля, че българските таеквондисти заслужават повече успехи и медали. Тук съм първо като спортист и второ, за да обогатя с опита си вашите състезатели. Имам 2 мечти. Едната е свързана с спорта. Да печеля медали на Олимпийски игри, световни първенства и други турнири. Втората е да създам добро семейство и да имаме деца със съпругата ми. В България има много талантливи таеквондисти, но имате една легенда – Владимир Далаклиев. Той е перфектен, добро момче и с приятен характер. Всички национали са добри, но Далаклиев е първият медалист за страната в таеквондото. Надявам се с него да представляваме България на Олимпийските игри в Токио. Калян Бинев е нашия млад боец. Той е талантлив, заслужава да постигне много успехи, но знае, че за да го стори, трябва да работи повече от всякога. Когато дойдох тук, оставих моето семейство в Иран. Майка ми, баща ми, двамата ми братя и сестра ми. Имам голямо семейство. Всеки от тях е женен и прекарвах голяма част от времето си с тях. Тук вече те не са до мен и в свободното си време обичам да гледам филми и да правя анализи на битки в таеквондото. Това е любимото ми нещо, когато не съм зает. Като таеквондист обичам филми с бойни спортове, а любимият ми актьор е Джеки Чан. Изглежда ми страхотен. Обичам да чета книги, да научавам нови неща,
И това става, когато четеш. Обичам да знам и книгите ми го дават. Обичам да чета ирански книги за психологията в спорта, как да контролираш мисълта си. Има една специална книга, която винаги ми помага да подредя нещата в главата си преди битка. Психологията в спорта е много важна и всеки спортист трябва да тренира този аспект. Победителят е този, който успява да контролира мисълта си. Може да имаш добро тяло и да го тренираш добре, но ако психически не си устойчив, ти не можеш да направиш нищо. Аз съм Фарзат, приятен ден, приятно ми е, and I ciao, довиждане!